Здравейте, фенове на всякакъв вид подобрение в домашни условия. Аз съм Хънтър и днес ще споделя с вас моя идея за подобрение на обикновен либелен нивелир. В днешно време се използват предимно лазерни нивелири, които си имат своите предимства, но стария либелен нивелир също си има ниска цена, независимост от батерии, здравина, строителни условия и не на последно място показанията на либелата се виждат дори на силно слънце. И така, в какво се състои подобрението, което аз съм направил? Това е един мой експериментален нивелир. Повечето нивелири, които купите от магазина, имат две чертички на либелата, по средата е михорчето, с което отчита денивелацията. За да подобрим чувствителността на окото, слагаме в средата трета чертичка, точно в средата. Надявам се, че се вижда. По този начин удвояваме точността, с която окото се ориентира при най-малката разлика от центъра. Тази идея съм я взаимствал от мерните прибори на оръжията. Който е запознат и се е занимавал, знае много добре, че за да има точен изстрел са необходими мерник, двете чертички, които са, и средата мушка, третата чертичка. Така окото много по-добре се ориентира в пространството. Другото подобрение ни позволява да отчетем колко милиметра ни е денивелацията. Една обикновена линейка, виждате, с прорези, две винчета и засичаме от 0 до 2 см денивелация, след което се штраква и си остава неподвижно. Също е нещо от другата страна. Предполагам, знаете начина, по който се определя дали нивелира е точен. Трябва в тази позиция да запомните показанието и при завъртане обратно то да бъде същото като отде. Това означава, че нивелира ви показва точно. Това беше всичко за днес от мен. Надявам се, че е било интересно и полезно. Гледайте другите клипчета, които може да научите още интересни неща. Бъдете здрави и до нови срещи!